Знаете, че тази коалиция беше трудно сформирана. От партии, които са много различни по своята същност. И като разбиране за икономика, и като разбиране за социална политика, и, ако щете, като разбиране за най-добрия начин България да се интегрира в света и да участва на международната сцена. Но имаше едно разбиране в основата на формирането на коалицията. И това разбиране беше, че ще се сложи край на кражбите и че парите на българите ще бъдат разходвани прозрачно, целесъобразно и законосъобразно. Някои от вас в различни интервюта са ме питали къде е червената линия на Продължаваме промяната. И ние много ясно сме заявявали, че нашата червена линия е да не допуснем кражби. Днес сме тук точно заради тази червена линия. Може да имаме различия какво е най-добре да се направи. Може да имаме различия как е най-добре да се подпомогнат българските граждани и българските фирми. Може да имаме различия за това как е най-целесъобразно да се разходва ресурса, който държавата събира от гражданите. Но не можем да имаме различия по това, че не трябва да се допускат кражби и по това, че трябва да се упражнява ефективен контрол върху всеки лев държавна пара. Няма как да допуснем обществени поръчки, които не са на най-ниска цена, а съдържат компонент ЕСЕ, колко добре пълним дупки. Това се правеше в едно друго управление, няма да се прави в нашето управление.